Здрасти, брат! В момента съм в Истанбул на баш най-популярния площад тук, площад Таксим. Дойдох тук, понеже ще ми се наложи една операция на носа след 2-3 дни. Затова ще разкажа в отделен епизод. Днес обаче съм се отделил деня само и единствено. Между другото, гледайте какво става тук. Това ако не ме нападне накрая, като в Хичкок, не знам. Отделил съм си целият ден специално да пробвам и да ям много неща. Да си купя бюрек, да ям баклава, да ям дюнер, да ям пълнен картоф, турско кафе, турски чай. Ще отидем на КПО Чърши, ще се пазарим. Значи аз там по принцип съм ходил и беше страшно. В смисъл, там хората те наяждат брутално много. Вече съм си харесал една будка тук за бюреци. Сега е момента, в който откривам хранителния ден и дано да мога да оцеляя до края. През това време последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа и ако, разбира се, харесате съдържанието, което правя, можете да ме подкрепите в сайта Patreon, където можете да станете мой месечен патрон. Благодаря, брат. Айде сме към бюреците. Can I have half of this one? Ей, сега започва много сериозното дебелеене. Плъст, мазен, с леко присъствие така на аромат на прас. Месото естествено е между другото. Месото тук е колкото все едно сложили сол отгоре. Много добре. От другата страна на площада харесах едно място пък с баклава. Запретваме ръка ви и за там. Like one of this. One of this. One of this, one of this. And yeah. Ето го чудото, което си поръчах, какво съдържат, не мога да кажа, просто ги научвах. Не мога да повярвам, тук що ви донесоха чай, абсолютно безплатно. Това не мога да кажа защо, не съм казвал, че съм от националната телевизия. Мислех отделно да ходя специално за чай, но размислих най-малкото. Привкусът на изтока обаче определено се усеща от хората, които примерно продават на улицата кестени, царевици, по някое време някоя количка с храна ще мине от някъде тук. Отиваме при нашия човек, той вече прави някакви мелодийки. Цял ритъм си хвана. Ето го. Nice to meet you. Hello. I want one ice cream. What do we have? Strawberry, vanilla, chocolate, lemon. Okay, one bowl of chocolate and one bowl of strawberry. Yes, please. Hoppa. Stefan. Okay. Yes. Stop doing ice that. Ice cream. Give me yes, that. Please, give me that. Cream. Give me that. Hoppa. Hoppa. Okay. Okay. It was about to fall. Wait, no ice cream. Okay. Yes, please. Ah, money, yes. No money. No ice cream. Wait, Marai, stop, bro. That's total na gavra. Okay. Total na gavra. Е, тотално ги надруби като... Ет, марай, щон, дурма, бирон, ай, свее! 20 лири, делено на 4, това прави 5 лева, само да кажа. Момчето ме отруска, ама какво мога да направим? Сега тук пък направи шоуто, ако не друго. За 5 лева толкова, той се разкапва въобще. По принцип, както се казва, кеф цена няма. За съжаление, когато съм с това GoPro, просто явно казвам здравейте, аз съм турист, моля ви, отрускайте ме сериозно. За да стигна до синята джамия, Султан Ахмед, както и до храма музей Света София, който в миналото, знаете, е бил катедрала, бил е също и джамия. Трябва да хвана един трамвай в квартала Бешикташ. Слизаме надолу, трамвая минава точно покрай Босфора, минаваме по един мост. На пешеходно разстояние от тези две най-известни дестинации се намира и Капала Чърши, така наречения Гранд Базар, където покотиваме да търсим подправка на господин Любенов. Той специално ми е заръчал да му купя сумак. Каквото и да е това. Истанбул карта, с нея мога абсолютно навсякъде да пътувам. Маркираме.
това малко като рекламна кампания на градския транспорт тук, но факт е, че с тази карта мога да ползвам метро, трамваи, фериботи. Абе, какво се сетиш, човек? Ето го Величествения музей Света София. Ето е и Сината джамия Султан Ахмед. Но разбира се, нашето приключение тук се върти около това ние какви гюреци, какви дюнери ще дадем за това смело към Капова чарши. Иначе хора, не правите така както правя аз, задължително трябва да посетите и двете сгради, които са в ляво и в дясно от мен. Аз просто вече съм го правил и не бих искал, особено по време на молитвата на хората в Синята джамия, аз да им завирам едно GoPro в лицето, малко не ми е много толерантно. Забравих да спомена, че и предния път като идвах към Гранд Базара, е така малко воя се започваше да се увеличава все повече и повече. Да кажем, че това е една допустима екзотика за мястото и абсолютно в реда на нещата. Вече сме на прословутата Капова чарши, навън, както виждате, започва да вали все по-брутално. Отивам да търся прословутия сумак като подправка и междувременно се надяваме да ме попочерпят, защото, пак казвам, предния път беше голямо ядене тук. Hello, I'm looking for sumac. Uh-huh. Yes, do you have? Yeah. I think this one, yeah. From the club is 10 lira. Okay, tell me about this. This is like Turkish Viagra. С това ли искате да заложите нашия народ? This one is Turkish Viagra. Really? This one? Oh. Oh. Why it's called like that? Yeah, because inside they have nuts, honey and spices mixed. That's cool. Well, if it's like Turkish Viagra, I think I'm gonna try it. Like... Several. Само да не мога шушка с тая камера, че направо. Oh, it's a gift to test. Okay, give me a second. Yeah, what's inside? Honey and walnut. Мети. Ударно, ударно. Така ще има шушка, просто го усещам. 22. It's too much for me. Бе, няма вечно да ме цакат, бе. Абе, я бягал от тука. 5 лева за 4 хапки. За да може прияждането да е пълно така измежду всички въглехидрати, които приех, сега отивам си купя една царевица, просто да направя един млад човек, който продава царевици щастлив. How much is one corn? Right now, yeah, one. Yeah. Thank you. There you go. Where are you from? Bulgaria. Kurdish. Yeah, obviously you're Turkish. Attaka. Аз щях да съм само на царевича, ако знаех колко е вкусна. Тя е сухичка, печена, в същото време доста подсолена. Маленска, цял ден нямам човек. Я да отворим менюто сега. Този явно е баш шефа тук на заведението. Между другото, очевидно това е някаква верига, защото физиономията му я видях вече доста пъти. Това вече го ядохме. Не мога повече да консумирам тези неща. Благодаря много. Превъртаме. Превъртаме. Ето го пак нашия човек. На здраве от Хафис Мустафа 1864-та, едно турско кафенце, след цялата тази глъч, която понесох 2 или 3 часа, вървя, викат ми отгоре, предлагат ми. Връщаме се отново на площад Таксим, вече за да си засладим, така да направим един десерт с всичко, което поехме. Отиваме да едем дюнер и отиваме да едем пълнен картоф. Hello. Hello, welcome. One chicken dinner. Wrap? Wrap, yeah. Мъничко, приемливо, без да прияждаме. Това ни е първия десерт. Леко почва вече да ми се вие свят. Сериозно. Това е просто тотален рекорд личен. Сега отивам те първа да ям пълнен картоф. Не мога повече. Доста напомня български дюнер. Месото е супер опечено. Ай, човек, ти превъртя играта. Ти просто я превъртя. I have no words, really. Thank you. Не случайно затварям клипа малко преди да изям картофа, защото това са поне едно 700 грама в момента пред очите ми и не знам какво ще чувствам,
ако погълна всичко това. Приятели, ако си мислите, че такова съдържание е нужно на българския YouTube, цъпнете един subscribe. За мен беше чест, удоволствие и накрая вече малко мъчение да ви разходя в Истанбул от хранителна гледна точка. И не забравяйте, че все пак Истанбул не е само храна, противно на моя клип. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кефир.